И днес се очаква трафикът в цялата страна да остане интензивен. Над 8000 полицаи и всички налични камери на Пътна полиция са на терен. Призивът към шофьорите е да спазват ограниченията на скоростта и да се съобразяват с метеорологичните условия. Още в ранните часове на днешния ден се засили трафика и през граничния пункт Кулата. На този етап обаче изчакването отнема само няколко минути. Обявената за днес 24-часова национална стачка ще блокира транспорта в съседна Гърция. Всички кораби, включително и фериботите, ще останат закотвени на пристанищата. Спира движението на влаковете, блокиран ще бъде и обществения транспорт в Атина. Включваме сега с още подробности Антон Чавдаров. Здравей, Тони! Здравейте! Много силно българските туристи вярват, че стачката в Гърция няма да се отрази на пътуването им във вътрешността на южната ни съседка и в крайна сметка пътищата ще останат отворени и всички хора, с които разговаряхме тук, знаеха за стачката, с малки изключения, разбира се, и казаха, че след като няма да ползват обществен транспорт, то би трябвало стачката да не ги засегне. Остава, разбира се, съмнението дали пък някъде няма да има блокирани пътища, но ако това в крайна сметка не се случи, наистина звучи така, че стачката да не засегне българските туристи. Разбира се, с изключение на тези, които са предвидили да пътуват с ферибот, знаем, че фериботите до островите за днешния ден няма да работят, няма да пътуват, така че там стачката вероятно ще се отрази. Иначе тук на граничен пункт Кулата може да видите и зад мен. Ситуацията в момента е много спокойна. Трябва да кажем, че малко след 8 часа тук се натрупа доста сериозна колона от автомобили. Вероятно причината беше, че все още не всички гишета на граничния пункт работеха. Внезапно обаче към 8:30 колоната, която стигаше някъде до мястото, на което се намираме ние, внезапно колоната се изниза напред, точно защото гръцките власти вероятно просто пуснаха всички гишета и по този начин чакането поне за сега приключи. Очакванията на всички обаче са, че около обяд трафикът ще се засили още, защото тогава се очаква до тук да пристигне основния трафик от столицата. Отново повтарям, гръцката стачка поне за сега не притеснява българите. Знаем, че ще протестират работниците в обществения транспорт, трамваи, метрото, автобуси, влакове, както и фериботите. Какво казаха все пак нашинските туристи, тръгнали за Гърция и притеснява ли ги стачката там? Вижте сега. Не, тя нали е вътре в големите градове, така доколкото разбрах. Притесняваме прибирането. Не знам, много не излиза, не може би вътрешния. Разбрахме, че общественият транспорт стачкува. Предполагаме за нас да няма проблеми. Вие сте с частен транспорт, така че хубав път. Предпочитаме да се скараме почивката, стачката не интересува чак толкова. Почивка къде отивате? На втория ръкав. Използвате веднага първия момент. Да. Да, отговарях дъждовно, но ще си скараме добре. Да, разбрах вчера от новините. Притесниха ли? По никакъв начин не ме притесняват. Няма да ползвам услуги, които са свързани с тъчкуващите. Пожелавам им успех. Лично мене въобще не ме интересува, отивам да си почивам. Не зависи от засегнатите сектори. Няма да ползвате ферибот? Не. Обществен транспорт? Не. Лодката? Лодката. Колелото. Къде отивате ви? Иначе? Левкада. Не знам да имам стачка. Днес е обявена обществена, трамваи, влакове. Не ме притеснява. Тръгвате ли? Тръгваме и тръгнали сме даже. Докъде ще бъдете? Атина. Атина? Не, нямаме информация. От вас разбирам. Тръгваме и какво стане? Ей, не мога да говоря. Ама дали знаеш, че има? Не знам. Притеснява ли те? Моля? Притеснява ли ти, че ще има? Да, притесняваме. На къде пътуваш? До Серес. До Серес? Е, до да. Серес. Няма да има според мене. Според мен повече е около Солун. Там ще бъде повече. Ти към Солун няма да ходиш? Не, само до Серес. Не, няма какво да ни притеснява. Откъде ще мине? Тук към Солун отиваме. Знаете ли, до там ще има ли някъде блокади? Мисля, че няма да има. Но... Ние силни са, но ние отиваме с добро настроение и отиваме на почивка. Няма защо да си разваляме настроението с неща, които не зависят от нас. Да, не. За Кавала. За Кавала? Е. Тук е близко? Близкото. Ферибот ще ползвате? Не. Дано да не фанаме леко задръстване или ги... Че си имате планове, дали? Да. Изобщо не ме притеснява.
Вие до къде пътувате? До Атина. Има заобиколни пътища. Знаете ги? Не ги знам, ще се справя. Не, на 9-ти щала да бъде. А днеска? И днеска щала да има транспорт? Ние сме за Констант, за игуменица на 9-ти. Стачката. Свързахме се. Говорихме с хазайката, на 9-ти ще бъде стачката. А трафикът от Благоевград до Кулата е интензивен, най-разбира се натоварене в Кресненското дефиле поради невъзможността да се изпреварва заради, знаете, предпазните колчета. Това, разбира се, носи и нужната безопасност по автомагистрала Струма. Движението също е натоварено. За сега най-проблематичната точка при Симитли не създава неприятности. Там тапа не се е образувала, така че поне до момента съвсем спокойно се пътува до Кулата. Тук чакане също няма, така че всеки, който е тръгнал на почивка, би трябвало пътуването поне, а след това надяваме се и почивката да мине добре. Благодарим ти, Тони, за тази информация. Хареса ми какво каза един от твоите събеседници, които си срещнал на място. Отиваме на почивка и няма нужда да си разваляме настроението. Тази нагласа дано да присъства в абсолютно всички пътуващи, дори и да попаднат в задръстване, което е възможно да се получи в по-късните часове.